Ето бе, ето. Малко апне, марно времето е... Почваме теглянето. Шарани. Ne kadar ki var? Ne zaman burada? Второ olarak. Чакай малко. Чай, че не е нервно. Първа риба врана с тегло 1260 грама. Ага. 8. 9? 8. За още... Ще я кажа, не са ли 10? За още 9 врани. 6990 грама. 6. 6. 6990. И 90. Да. Платирини. За 2 платирини 905 грама. Лапини. За 4 лапини 1440 грама. Това е улова на мен. Браво! Чакай 19 095 точки на Дани Едрев. Дани гръмна. Момчил Бешков. Момчил Бешков. Заповядай. Една риба, хиена, с тегло 300 грама. Една риба, хиена, 300 грама. Анастас Бачваров. Втори класиране. 1400 точки за Момчил Бешков. Да помоля, изчаквайте да си чуете резултата и тогава тръгвайте. Наско тук ли? Анастас! Няма значение. Първа риба врана с тегло 1110 грама. 1110. За още 9 врани 6385 грама. Имаме квота. Втора. Чакай. И 3 лапини 1400 грама. Чакай да чуеш резултата. Дай касетка. 15695 точки. Браво за Анастас. Константин Найденов. Една предадена риба. Само един ли имаше? Само един ли имаше? Един? Една риба кефал с тегло 1280 грама. Хиляда 880 точки. Браво. Браво. Да заповяда Пламен Арабаджиев. Зад кантара. Три броя риби. Първа риба врана 870 грама. И 2 платирини с тегло 1300 грама. Днеска си почива. 4070 точки. Венцислав Георгиев.
Ленко! Ленко! Три броя предадени. Първа риба кефал. Момент. Добре, първа риба кефал. Да. С тегло 1200 грама. И две платирини с тегло 880 грама. 3780 точки за Венцислав. Иван Кулев! Небезизвестният Трезабаре. Първа риба врана 1095 грама. Една лапина 315 грама. За три платирини 1065 грама. Пет 5775 точки за Трезабарчето. Димитър Дражев! Димитър Дражев. Първа риба врана 745 грама. Следваща врана 285 грама невалидна. Следваща врана 270 грама невалидна. Още една врана 280 грама невалидна. За 6 врани на кантара 3205 грама. 3205. Две хиени. Направо ме отруи с тази Първата цигара, 300 грама. За две хиени на кантара 720 грама. Браво. Това ли? Това е. 8970 точки. Браво! Митко Дражев. Мартин Димитров! Марко! От Портускария. От отбора на Портускария. Първа риба врана 1060 грама. За още 9 врани 5575 грама. Имаме квота. Трета квота на врани за деня. Една платирина 270 грама невалидна. И една хиена 680 грама. Дванадесет 915 точки за Мартин Димитров. Николай Танев! Николай Танев. Зад кантара. Така, чакай да ги изтегля. Ти нямаш по-голяма риба, нали? Първа риба кефал 1235 грама. 1200. Да, 35. Добре. За още два кефала
2185 грама. Една врана 250 грама не е валидна. За 3 врани на кантара 1800 грама. Една хиена 305 грама. И платирини 9 платирини. 9 платирини 4510 грама. 16535 точки. Има 4 вида риба. Иван Доков. Няма го. Та е една касетка. Иван Доков. Разбра. От отпора на Месембрия. Ново Паничарево. Я служите си. Не. Те пак си... Капитан на отбора Митко Враната. Та се... Не, тази ги тили. Невалидни, бе. Първа риба врана 960 грама. За още 6 врани 4310 грама. Чакай малко. 4310. Да, 6 броя. Интернета. Една платирина. Чакай. Чакай, интернета зарежда. Че са на турския малко да изпоставя. Значи сега ще му го видя 2 пъти. Това 2 пъти на съм това видео. Седем врани бяха, нали? Една първо и после още 6. Да. Добре, давай нататък. Една платирина 370 грама. И една лапина 415. Чакай. 10,555 точки за Иван Доков. Браво. Свилен Пенев. Май тръгна. Аз Свилен го няма. Първа риба врана 675 грама. И още една врана 405 грама. И една хиена Чакай малко. 405. Добре. и една хиена 390 грама. Това е за Свилен. 3670 точки за Свилен Пенев. Марио Христов. Днеска ги е настрелял здраво. Каса искаш? И може би. Лявата е по-голяма. И аз така мисля. Първа риба врана 1235 грама. За още 4 врани 5. 3365 грама.
3365. 65 грама. Влязат, сигурно. Една врана 290. Друга. И следващата е 340. Една платирина. Другото черво и трябваше. 295 грама. Невалидна ли? Да. И 3 хубави хиени. 1525 грама. Браво за Марио. 525. Интернета. Чакаме. Ческо. Върти. 11365 точки за Браво. Марио Христов. Веселин Томов, първа риба врана. Момент. Кой? Веселин Томов. Весо. 1135 грама. 1135. Да. За още 5 врани. 2760 грама. Дай, ако има. Не, сеца. Една хиена, 2 хиени, 3 хиени, 4 хиени. 4 хиени, 1865 грама. И 3 платирини, 1550. Ще видим. 13910 точки за Веско Томов от Ватус Про. 585. Валентин Люцканов. Зад компютъра. Някой, ако не го познава, Зад кантара, зад компютъра. Те много хора не ме познават. да. Тук всичко е в трета група. Главният съдия си затваря очите, той нищо не вижда. Първа риба врана, 1135 грама. За още 9 врани, 5115 грама. 115. Квота. Една лапина, 440 грама. 2 хиени, 690 грама. И една платирина, 525 грама. 525. Да. 16005 точки. Мартин Барамов. Моите са три, да. Що ли ги варите, Мартинчо? Тук развързва ли се? Там ли се вижда колко тежат? Да, и там се вижда, и там се вижда. Ще можеш ли? Що? Да не стане като на Митко Коена. Вземи си и карабинката.
Телефоните Слушам ми те. са, ама те не ми трябват сега. Сега се сетих, че не са при мен. Първа риба врана 1360 грама. Още 9 врани. 5955 грама. 955. 5955. И каквото. Чакай, задръж по-мен. Само малко. 5955, нали така? Да. Трябва да са от тук, да? Да му ето спомена. 11815 точки. Браво. Димитър Михайлов. Мития, снимка специална трябва. Чакай. Първа хубава риба. Първа хубава риба, браво! Дай ми телефон. Чакай, първа. Чакай, че въвеждам мъжко. Ай, ще ти звънна после. Ай, чао. Ще снимате ли? Ай, Кой издаде? Мите фани. Айде. Снимай се, бе. И без той няма интернет. Не знам, не са го изтеглили още. Да, бе. Не можа ли? И 70. 970. 970. Първа риба във враг с тегло 2970 грама. Да. Две врани. Две врани на кантара 1355 грама. Една хиена с тегло 290 грама не е валидна. И таз. Няма, валидна си. Валидна е. 7 платирини. 2330. Валидна е. 7 платирини с тегло 2640 грама. 11465 точки. Ярослав Илчев. Пак с покана. Искам го от време на време. Ето сега го има. Защото няма множество да видиш. И Богу обновено. Защото няма множество да видиш колко бързо ще ги отвързва. Ама ще стана целия в кургодаля. Чекай. Това е, другия път се носа ножицата. Клещите, защото някои са стоманени. Благодарим за... Първа риба врана, тегло 1125 грама. За още 9 врани 4865 грама. Две хиени с тегло 1055 грама. Една платирина 295 грама не е валидна. За 4 платирини на кантара 1810 грама. $16,755 точки за Миро Илчев. Удари ма.
Митко Петрофилов. Първа риба врана 900 грама. Втора врана 280 грама невалидна. Трета врана 290 грама невалидна. Четвърта врана 295 грама невалидна. Давай. За 6 врани на кантара 2260 грама. Това ли е? Да. 5760 точки. Юрий Якимов. Момент само, че тук... Да. Юка от другата страна. Няма да е по-голям кило, 100. И 125, тя е 120. 120. Първа риба врана с тегло 1125 грама. 1125. За още 3 врани на кантара 2345 грама. Един кефал с тегло 1125 грама. И 2 платирини с тегло 805 грама. – 8800 точки. Георги Радев. От отбора на КПСС. Първа риба врана 1270 грама. За още 9 врани на кантара 5765 грама. Една хиена 670 грама. И 2 платирини 830 грама. – 15235 точки. Петър Петров. Ето лаврак, ако не го бях скъсал. Късал лаврак ли? Да, 3 кг. Първа риба врана 1305 грама. Четири, 5, 6, 7, 8. Служи 440. Не. За още 8 врани с тегло 4440 грама. Дай касетка, има ли? И още една врана 280 грама невалидна. Един скорпит 305 грама. Една хиена 290 грама невалидна, но другите две са... Чакай. Давай. Добре.
970. 2 кила. 2 хиени 1770 грама. И 1770 за 2 хиени. 13 520 точки. Господин Фердинандов. Седемстотин и 80. С по-малък. Първа риба във враг с тегло 1920 грама. Момент. Чакай. Да, направи снимка. 1900. 920. Там Добре, има мокри чакайте малко. Малко да се... Мокри кърпи да се наложиш на главата. Така, един лаврак 1920 грама. Да. Още един във враг с тегло 1765 грама. Браво, Коце! Тази брана не я видях. За 3 врани на кантара 2335 грама. Една хиена 820 грама. И 3 платирини с тегло 1150 грама. Някой да не се е чул. 12 990 точки. С това теглянето приключи. Да еба, това пишлеме как ме удари с 500 точки. Не бе, Миро. Къде може да се Дали измие Миро Ники? Никито. Ай, измий се иш. Няма моя филм. 19 095. Той ще се измие после. Ще се влезеш къде се.